правим пари, ама грешка, не го оцени, че никой няма право. Днеска съм решил да обясня, или поне да се опитам да обясня на младите какви памети се строиха по време на соца. Сега днеска сме на Шуменското плато, както виждате тук, гора, зеленина, красота. За тези, дет не знаят, Шуменското плато се намира в град Шумен, областен град. Тук са Велики Преслав, Плиска, Мадара. Но днеска съм решил да покажем един паметник. Той не е много известен и не е от най-красивите. Известен е като 1300 години в България. Но всъщност се казва създатели на българската държава. Сега първо ви го показваме от тук, за да разберете съдбата. Паметника е висок 50 метра. Сега ви го показваме, за да долу-горе да добиете представа. Защото като тим там, няма как да го фанем. За такова нещо става дума. И сега ще стигнем до там, ще ви покажем и ви си преценете. Кажете ми дали такова нещо може да се направи в днешно време. С нашия днешния политически елит. Сега ще го видите, ще прецените. Да, не е най-красивото нещо. Не е като Бузлуджа, макар че са изляти 12 милиона кубични метра, колкото за Бузлуджа. Но Бузлуджа е по-голям, защото този е плътен паметник. Виждате за какво става въпрос. Аз мисля, че няма нужда от много обяснение. Значи, такова нещо, днешно време, ако тръгнат да го правят, ще се избият половината работници. И просто няма да оцелият. С този политически елит в днешно време няма как да стане. Такива хора, които знаят как само да проповядват някакви джендър идеологии, няма как да стане. Разберете ли? Как става такова нещо? А то не е само това. То са и стъпалата. Ето тук зад мене е град Шумен. Заради този паметник са направили стъпалата. Стъпалата са 1300 на брой. За глупендерите, които не знаят. Са 1300 на брой заради 1300 години в България. И паметника реално вкарва града към платото. Погледнете само за какво става дума. Като от приказка. Гледайте. Тия днешните тук върху тук не са сложили. Бай Тодор, казвам ви. Другаря Живко. Беше най-великият. Защото такова нещо, такива мащаби, няма как да се постигнат. От тук насетне. Той беше. И вие представяте ли сте, тези глупендери искат сега да го събарят, бе? Ще ли да го събарят? И как ще го събориш, бе? Те да го построят, значи за 22 месеца, вие може ли си представите? 22 месеца са го направили това нещо. Те за 22 месеца те не могат да го съборят, бе. Защото ще се избият половината. Сега ще ви покажем и вътре, пак ви казвам, вие преценете. 22 месеца, това е по-малко от 2 години.
Това е всеки ден. Включително зимата, вятър, дъжд, сняг, подсъседски. Тези хора са били горе, там, на лъва, където се вижда, и са бачкали. Ето тук сме се. Стъпалата, тук всичко направено идеално. Това без да е поддържано. Разбирате ли? Без да е поддържано. От 1981 ноември месец, както е открит. От тогава насам почти нищо не са правили. Те е разсипници. Ето тук може да видите меча. Направено перфектно. Не отзаде. Там, горе, имат наредени тервел, скрум, пункта. Мишлено е направено така. Тук това е княз Борис, покръстителя. Тук е златния век на България. В днешно време младите не знаят кой е златен век. Този човек е управлява България в продължение на около 30 години. Виждате, всичко е долу горе, както са го направили, както е открит от 1981. Почти нищо не се поддържа. И 1300 стъпала. Това ви кажа, в днешно време те даже не са и ползват. Младите, за тях в днешно време това е невъзможно да ги качат. Ето тук мога да добиете добра представа. Лъва се вижда също. Моля ли си представите? Може да си представите той нещо, днешно време, да почнат да го строят. Значи, трябват каменоделци, трябват инженери. Все неща, къде ги нямаме в днешно време. Няма кой да го построи това нещо днеска, в днешно време. Няма как да стане. Павета не са мръднали. Той всичкото нещо, всичките стъпала, които влизат в града, долу. Всичкото това дед го виждате ето. Места за отдих. Всичките тези неща са измислени точно е тук да бъдат перфектната локация на Илчов баир. Няма как да стане такова нещо в днешно време. Те не могат да го поддържат. Камо ли да тръгнат да строят нещо. За 22 месеца. Може ли си представите? Олигофрения. Правя българска юрта, виждате ли? Значи ако отидем да ви покажем юртата, аз направо не искам да я виждам. В окаяно състояние. Окаяно състояние. Просто нямам думи. Те са абсолютни льохмани в днешно време. Така, ето. Поне паметника ще ви покажем. Създател на българската държава. Или, както казах вече, известен като 1300 години в България. Цените са добри, според мен, за да се види такова нещо. Мисля, че трябва да покажете на децата си, за да видят, да разберат какво нещо са направили тия хора. По това лошо време.
Пак ви казвам, бай Тодор беше най-великият. А те само го плюят, тия разсипници. Тук сега Колеца ще ви покаже. Вижте го на какво мяза. На задник. Гледай, гледай. Виждате ли ги тези графити? Западните графити. Виждате ли за какво става въпрос? Прекрасно бе, красиво. Гледай, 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 каква хубава гледка. Прекрасно направо. Гледай, гледай. Гледай за какво става въпрос. Демокрация бе. Гледай. Колеца направо ще преби и той. Има Колец, внимай. Това е. Еви демокрация. Покажи ми това, гледай. За какво става дума? То сега много хубаво, бе. Но то прекрасно направо сега, бе. Значи до 2002 било там ресторант, на военните беше. След 2002 насам, е частна собственост. И може да видите юртата, какво прекрасно място е. Видите само за какво става въпрос. Колес, покажи тук. Ако постоим още малко, може да сме издържи. Като тая сграда и много други до 89-та са функционирали. Разбирате ли? Заради бай Тодор. Дето само го плюйте. И нищо друго. Го пенде. Гледай, бе. Кварталища наркомани и нищо друго. Пак ако няма някой умрял, ще е добре. И бездомно куче не иска да живее. Да, взем да излизаме, че ще назарим. Ето това мяза България. Това се случва в днешния ден. От 89-та насам всичко само се разсипва. Сега след някой друг ден аз се махам от България. Тук съм само за отпуск. Ама не ходя там, защото е прекрасно. И там има джендър идеологии. И там има олигофрени. Много повече от тук. Ама няма как. Какво да ви кажа? Това е положението. И можем да обърнем мача много бързо. Ама и ние почваме да се превръщаме в тези западните. Тези дето толкова много ги харесваме. Сега в видеото Колеца там ще ви покаже едно видео правено за 40 години, както е построен паметника. Тук няма какво повече да показваме. Вижте видеото. Ще сложим линк в описанието. И вижте за какво става дума. Как са го строили тези хора. Какво е било. Покажете го на децата си. Покажете го на всички. Петколо,